лимончето по-лесно ще го преместиш. Така е топло, не сте топло. Ето пи от моята чаша. Дай аз да пия. Изи бе. Какво направи? Микси лицето. Пръц. Вижте къде сме се вързали, момчета. И момичета. Вижте. Моро. Никой не видя. Ох, шпари. Ох, пари. Пари ли? Идвам с кофата. Идвай с кофата, какво? Вижте, бе. Тука контролно въже. Като струна съм го пънал. Рибичи, Жоре. Ей. Малки ли са рибичи, ме интересува? Виж какви големи папардаци излизат. За риба, за чорба не могат да станат. Абе, важното е, че има стимул. Така, продължаваме насам. Вижте колко много идват. Тихото сполучи оргазъм. Я. Точна българска лодка. Философии. Не знам, не съм виждал. Тук едни французи се мучат като нас. Ох, браво, Кике, браво. Като в казармата ли беше? Да. Браво, Кике. Ще стане работа. Стане работа. Зор. Сега ще се завърчи обратно. И ни така дърпахме едно въже преди малко, ама се вързахме. Бях двама. Има куче. А се скефтоме. И за факел букле? За фацо билка, да. За факел бук. За факел бука. За факел бука. Тебе? Да. То така като сме двама Напрежение. Че мотото е без напрежение, нали знаете? Ето, мисля, че кептън уходих добре. Да, още може. Юнга. Не можем да те Тяма гледаме с действаш този като такова, като на Овран. Какво беше? Като на Овран. Салага. Да. Айде. Салага ни една. Ни една.